В деня без загинали на пътя, учениците от Средно училище Христо Ботев се включиха в традиционната европейска инициатива Дни на безопасност на пътя под мотото "Давайте пример", организирана от Европейската мрежа на пътна полиция Ротбул. Ученици от 9 и 10 клас, заедно със своите учители госпожа Бранимира Николова и госпожа Кристина Момчева, изработиха впечатляваща арт-инсталация на входа на училището. Идеята за проекта бе вдъхновена от емоционалния пост на Николай Попов, бащата на Сияна, публикуван на 15 септември, първия учебен ден. Днес хиляди деца прекрачват прага на училището с цветя и усмивки, но Сияна и още 308 български деца, убити в катастрофи през последните 10 години, никога повече няма да имат първи учебен ден. Със своята инициатива учениците почетоха паметта на загиналите деца, но и насочиха вниманието към новите правила за притежание и управление на електрически тротинетки. Тъй като виждате, че по пътищата на България се случва нещо страшно, акцентът ни към нашите ученици е това, което нарисува Вили, е свързано с тротинетките. Знаете, че новите правила са доста така сериозни и че трябва да имате 16 години, за да карате тротинетка, да сте задължително с каска, не повече максимална скорост 25 км в час, задължително застраховка, гражданска отговорност и тротинетката трябва да е регистрирана в общините. След поставянето на арт-инсталацията, учениците споделиха възмущението си от случващото се по пътищата в България. Те припомниха, че сред черната статистика стоят и две айтоски деца. Припомняме, че в нощта на 13 септември 2021 година Айтос бе разтърсен от тежка катастрофа. Камион, натоварен с зърно, навлезе в насрещното и помете лек автомобил, в който пътуваше цяло семейство. На място загинаха бащата и двете му деца. В знак на съпричастност и състрадание, учениците оставиха плюшени играчки на оградата на училището, символ на паметта, която не трябва да бъде забравена. За новините на АМТ, Денис Епитропов.